отишли в София. Моля да останете по местата си с окопчани предпазни колони до окончателното спиране на самолета и изгасването на светлинните знаци. Моля бъдете внимателни при отварянето на багажниците над вас, тъй като има вероятност от падащи предмети и багажи. Напомняме ви, че вашите електронни устройства трябва да останат на Flight Mode или напълно изключени до напускането на самолета. За нас беше удоволствие да летим с вас на този полет и се надяваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Командир Господинов и неговия екипаж се спогуват с вас и ви желаем от името на Bulgarian Air Charter и вашия туроператор Амат приятна вечер. Благодарим ви и довиждане. За ваша информация, температурата на въздухът е 7 градуса, а часът е 4 часа местно време. Довиждане.